Бежанският център в Харманли пълен на 100%. С тържествен ритуал Хасково ще отбележи Деня на независимостта. Националният отбор по бадминтон на подготвителен лагер в Хасково. На 21 септември вие сте с новините на ITV. Добър вечер! Капацитетът на бежанския център в Харманли е запълнен. Към момента там са настанени около 2800 души. Всеки ден идват нови мигранти, но бежанците, които са получили статут, напускат пределите на лагера. Предстои там да бъде изградено фургонно селище за още 400 души. То ще бъде мобилно и ще бъде местено на различни места при евентуална бежанска криза. Мобилното селище трябва да бъде изградено до средата на декември. То ще струва 2 милиона лева с ДДС. Трябва да има изградена собствена ВИК мрежа, предвижда се всяко бунгало да бъде снабдено с климатик. Лагерът ще има собствена отводнителна система, видеонаблюдение, както и бунгало за охрана. Той ще се състои от 68 фургона за общо 400 души. Тази поръчка е планувана през 2015 година, сега идва нейния ред за изпълнение. Искам да подчертая, че селището ще бъде мобилно и ще може да се мести там, в наши центрове, където е необходимо. Капацитета си остава същия, както е до момента. Селището ще бъде изградено и да бъде използвано само при нужда. Селище със същия капацитет вече е изградено в бежанския център в Харманли още през пролетта. То обаче остава празно, тъй като местата за момента са достатъчни. Причината е, че бройката на идващите и отиващите си мигранти е почти една и съща. То е изградено за резерв на РПЦ Харманли. Изпълнена е поръчката, заведено е, оборудвано е, но не настаняваме все още хора в него, тъй като разполагаме с места в останалата част на РПЦ Харманли. Към момента в лагера живеят около 2800 души. От тях малко над 1400 са мъже, около 400 жени, а 1000 деца. Най-много са мигрантите от Афганистан, следвани от тези от Сирия и Ирак. Тук има различни хора, сирийци, афганистанци и иракчани, най-различни етноси. Опитвам се да бъда приятел с всички тях, но някои от момчетата не са. Понякога имаме скандали, но разрешаваме трудните ситуации. Българите се държат нормално с нас. Те са добри с нас, бежанците. Хората в Харманли обаче се плашат от бежанците. Разказват, че някои от тях правят дребни кражби или вдигат шум. Ето защо местните настояват лагера да остане от затворен тип. Аз отначало бях много толерантна към тях, но после не ми харесва, много неща вече не ми харесва. Те помежду си се бият, непрекъснато някакви звуци се чуват, ни там живеем близо и това също не безпокои. Дисциплината в бежанския център е затегната сериозно с цел да бъдат прекратени противообществени прояви от страна на мигрантите. Охраната проверява документите на всеки, който влиза или напуска пределите на лагера. 21 септември е първият европейски ден без загинали на пътя. Данните на МВР към 19 часа показват, че на територията на страната са станали 7 пътно-транспортни произшествия с 7 ранени. Рано сутринта традиционно полицейско присъствие имаше в районите на учебните заведения, а по-късно през деня полицейски патрули спираха колите за проверка на изходите на града. Статистиката показва, че всеки ден в Европа загиват по 70 човека, а други 370 са ранени. Целта на днешния ден е да бъдат предотвратени нелепите загуби на човешки животи. В изявление до медиите областният управител Станислав Дечев призова за повече разум при шофиране и отговорност от страна на всички участници в движението. Безопасността на движението е приоритет в работата на областната управа. На вечерието на есенно-зимния сезон ще бъдат предприети поредица от мерки и инициативи с цел насочване на общественото внимание към темата за отговорното шофиране и спазване на закона за движение по пътищата, се казва още в съобщението. На всеки час в сайта на МВР бе публикувана информация за хода на операция Едуард България. Засиленото полицейско присъствие в цялата страна продължи през целия ден. Със специализирана полицейска операция на територията на цялата Смолянска област, пътните полицаи се включиха в Европейския ден без жертви на пътя. Операцията ще продължи до 24 часа тази нощ.
Полицейските екипи бяха разположени на възлови места по главните пътища на областта. В Смолян операцията започна в 10 часа на моста до Централна поща, където е едно от най-натоварените кръстовища в областния град. Екипи на пътна полиция имаше и в Девин, Златоград, Мадан и Чепеларе. Целта е да се повиши вниманието на всички участници по пътищата, и пешеходци, и водачи, да бъдат по-внимателни, по-толерантни и по-отговорни. Да се постигне да бъдем заедно за всеки един човешки живот, каквото е и мотото на операцията в цяла България. Тя се провежда на територията на цяла България. Пътните полицаи следяха за спазване правилата на движение, проверяваха се документите и изправността на автомобила, а шофьорите се тестваха с дрегер за употреба на алкохол. Повечето от проверяваните водачи коментираха, че трябва по-често да има такива проверки и подкрепиха инициативата за ден без жертви по пътищата. Нормално е. Намирам, че е редно да има такива проверки. Всеки ден трябва да е без жертви по пътищата. В хода на акцията в Смолян за проверка бяха спрени общо 50 автомобила. Нямаше случаи на употребен алкохол. На един водач е съставен акт за непоставен предпазен колан. Като цяло в рамките на операцията с името Едуард, за снимането с мобилни камери на основните участъци от пътищата с повишена концентрация на пътно-транспортни произшествия, продължава на територията на цялата Смолянска област, заявиха още от сектор пътна полиция. Около 500 000 българи ще пътуват в страната ни през 4-те почивни дни. Прогнозата е на Министерството на туризма. От главна дирекция Гранична полиция съобщава, че трафикът на българо-турската граница на граничен пункт Капитан Андреево е интензивен от товарни автомобили на изход. Там се е образувала 2 км колона. През идващите 4 почивни дни, предвид засиления трафик, граничния пункт Капитан Андреево ще работи на пълен капацитет. Всички платна на изход от България към Турция, където в момента интензивното движение са отворени. Опашките от товарни камиони от предишните дни обаче днес вече са стопени. Днес от 16 до 20 часа се ограничава движението на камионите над 12 тона по автомагистралите и най-натоварените пътища, съобщиха от пресцентъра на Агенция Пътна инфраструктура. Целта е повишаване на безопасността, увеличаване на пропускателната способност на инфраструктурата и по-спокойно пътуване за предстоящите 4 почивни дни около Деня на независимостта на България, 22 септември. Немалка част от българите ще се отправят към Гърция. Пътуващите в южната ни съседка обаче трябва да знаят, че 48-часова стачка ще блокира гръцките пристанища на 22 и 23 септември. От 6 часа сутринта на 22 се прекратява движението на фериботите и товарните кораби от и към гръцките пристанища. Морският трафик ще бъде възстановен в събота на 24 септември. Късно с нощи е овладян големия пожар между селата Елена, Остър камък и Иваново. Огънят е обхванал площ от 15 000 декара. Той пламна вчера преди обяд. В гасенето се включиха екипи на пожарната, доброволци, служители на община Харманли и военни. Пламъците край трите села тръгнаха вчера около 11 часа. Заради силния вятър огънят се разпространи изключително бързо и обхвана площа между Елена, Остър камък и Иваново. Пламъците са се разпространили на периметър около 12 км. Те са обхванали площ от 15 000 декара, от които 4400 горски фонд, а останалите сухи треви и храсти. В гасенето се включиха 9 екипа на пожарната, служители на горска компания и звено общинска охрана към община Харманли, както и военни. Заради пресечения терен битката с огъня се включи и хеликоптер. На дежурство в периметъра на пожара цяла вечер останаха огнеборците, военни и горски. Те ще бъдат там и днес. Все още се изясняват причините за поредния голям пожар в областта. Сред версиите е, че огънят е тръгнал от военния полигон край село Корен. Според местните, там през деня са се провеждали стрелби. Утре, на 22 септември, Хасково ще отбележи 108 години от обявяването на независимостта на България. По този повод в 11 часа на площада ще се състои тържествен ритуал по полагане на венци и цветя пред паметника на незнайния войн. Празничната програма ще продължи на сцената на площад Свобода с поетичния спектакъл Епопея на забравените. В следващите минути ще ви срещнем с доктор Красимира Озунова, главен уредник в Регионалния исторически музей. Тя ще ни разкаже за смисъла и важността на един от най-българските празници.
Независимостта на България се обявява през 1908 година, 30 години след освобождението и 23 години след съединението. До този момент, въпреки освобождението си, държавата все още е била подвластна на Османската империя. И през 1908 година, през септември месец, това положение се променя и то с един много умел дипломатичен ход, с много умелост от страна на тогавашният министър-председател и, разбира се, с ентусиазма на българския народ. В тези събития особено място заема Хасковски регион заради границата с Турция. Именно тук идва първата официална турска делегация. Това се случва през месец август в Харманли. Идвайки тук, турската делегация хвали българската армия в Харманли. Там има парад. В Хасково също, когато идват от Кърджали, идва парад. Се провежда военни. Нашите български военни са изправени. Младата ни армия е строени там. Демонстрират самочувствие. Разбира се, много скоро турците виждат, че нашата армия не само по паради демонстрира самочувствие, и на бойното поле, но за сега на този етап, 8 година, все още сме на нивото приятелски посещения. А че тези взаимни посещения между България и Турция целят да смекчат отношенията и в същото време да се потърси някакво решение на проблема Тракия и Македония в рамките на преговорите. Но се вижда, че това не може да стане. След като става ясно, че добрите намерения от страна на турската държава са само привидни и че султанът няма намерение да дава права и свободи на българското население, хасковци излизат на множество митинги, на които показват, че са готови за бой и призовават цар Фердинанд и министър-председателят Малинов да не отстъпват пред това България да стане царство. Отношенията се влошават още. На първо, нашият агент, държавен агент, така са се наричали посланиците в Цариград, Гешов не е поканен на рождения ден на султана. Всички дипломати са поканени, той не е поканен, което е обидно за нашата държава. И втория момент е, веднага нашите се възползват от стачката, обявена от турските железничари на територията на железницата в българските предели при Симеонов град и Харманли, и веднага окупират железницата нашите войски и обявяват за българска собственост. Което е много умел ход, защото Турция всъщност не може да предприеме никакви стъпки срещу, не може да прати войска. Така на 22 септември 1908 година в църквата Свети 40 мъченици в Велико Търново, княз Фердинанд прочита манифеста за обявяването на независимостта. Този акт обаче се узаконява едва през 2011 година, когато се свиква Петото Велико народно събрание и се променя конституцията. Чак тогава статутът на държавата се променя и от васално княжество става царство България. Петима депутати от Хасковска област участват в Петото Велико народно събрание. Това са Димитър Тонев, Александър Урумов, Никола Радев, Георги Христодоров и Стоян Гъбов. Известният психолог и писател доктор Иван Бързаков изнесе лекция пред хасковли на тема «Умението живот». Срещата се проведе с нощи в 18 часа в зала Хасково. На присъстващите професорът даде стратегии за това как да решават житейски проблеми без да трупат негативно напрежение и стрес. Доктор Иван Бързаков е автор на няколко поетични книги. За поезията си е номиниран 4 пъти за Нобелова награда. Емигрира в Щатите през 70-те години на миналия век, където защитава двоен докторат по теория на образованието и психология. Според професор Бързаков, човек може сам да контролира негативните емоции и да даде положителна насока на събитията в своя живот чрез емоционални стимули. Емоционални са стимулите, най-вече тези, които носят изкуствата, нали? Те не са само стимули там, но в на физиологично ниво това са и музиката, това е стимулите от музиката, от интонацията, от ритъма, от поезията. От опит професорът знае, че двете магически думи, които спасяват всеки в критична ситуация, са спокойствие и сила. Не подценявайте ролята на внушението. Внушението е истинско, внушението не е измислица. Запомнете и си ги запишете, кои са тези три основни неща, о които носим обратно от любимия пейзаж. Единство, спокойствие, преди всичко спокойствие. Винаги ни трябва спокойствието. Във всеки един момент. Няма да заспите от спокойствие. Аз няма да достатъв за спокойствие. Спокойствие, единство и сила. Психологът съветва още да избягваме слабите хора. И не работете
И не ставайте близки, дори в интимни си отношения с слаб човек. Пазете се от слабите хора, които са рано или късно ще ви предадат. Слабият човек предава себе си. Нека да не звучи радикално. Трябва да търсим силата и да помагаме на силата в другите. Дори да не са ви благодарни, децата, те никога няма да ви бъдат благодарни, защото децата са... Своята благодарност децата ще покажат към своите деца. Толкова. Според професор Бързаков, смелостта е също важно качество, което трябва да развиваме в себе си. Борбата трябва да бъде до последния момент и когато той настъпи, а не си успял, значи това не е последния момент. Горяна Стоева е на полуфинал на Европейското първенство по бокс за момичета и девойки в Турция. Състезателката на Хасковския клуб Севдалин Василев постигна 2 победи и вече си осигури минимум бронзов медал. Утре участието си на шампионата започва другата състезателка на местния тим, включена в националния отбор, Десислава Дойчева. Горяна Стоева започна участието си на шампионата в турският град Орду по най-добрият начин. Още на 8 на финалите при момичетата в категория до 52 кг състезателката на Хасковският клуб Севдалин Василев записа победа срещу чехкинята Ленка Бернардова. Във втората си среща Горяна победи с 2-1 съдийски гласа италианката Бянка Мария Тесари. По този начин българката се класира на полуфинал и си осигури минимум бронзов медал. В полуфиналът, който на 25 септември съперничка на Стоева ще бъде Емилия Кондакор от Унгария. Утре участието си на Европейското първенство в Турция започва и Десислава Дойчева. Десислава е включена в състава на девойките в категория до 60 кг. На четвъртфинала Хасковликата ще играе срещу англичанката Шона Уитлоу. Част от националния отбор на България по бадминтон за юноши и девойки до 19 години започна подготвителния си лагер в Хасково. Състезателите тренират преди световното първенство в Испания. По-голямата част от отбора е съставена от представители на Хасковската школа. От началото на седмицата националите провеждат първият си подготвителен лагер за предстоящото световно първенство в испанският град Билбао. В селекцията са включени хасковлите Иван Панев, Даниел Никол, Венцеслава Сакаджийска и трениращата във Франция Михайла Нейчева. Съставът, който ще бъде воден от Пейо Бойчинов, са включени и състезатели извън хасковската школа. Това са Димитър Янакиев и Мария Делчева. Очакванията не мога да кажа, че са много високи, но не са и малки. Надявам се да играем добре, да се представим добре, да покажем какво можем. В началото на месеца националите на България загряха за световното с участието си на Балканското първенство за мъже и жени в Румъния, където спечелиха почти всичко. Сега обаче срещу тях ще се изправи световният елит. Азиатите, предполагам, че вече знаете, са голяма сила в бадминтона и очакване. Надявам се да се представим колко се може по-добре. Шампионатът в Испания стартира на 2 ноември с отборния турнир, но 8 ноември започва индивидуалната надпревара. Първият подготвителен лагер в Хасково е до 2 октомври. Преди световното първенство за юноши и девойки до 19 години, състезателите ще проведат още един лагер в града. Арда Кърджали стартира новия сезон във волейболната суперлига на България с гостуване на Пирин Разлог. Това стана ясно след тегления жреби в Централата на Народната федерация. Първият кръг от първенството на мъжкия волейболен елит на България е на 18 и 19 октомври. Броени дни по-рано е матчът за суперкупата на страната. Суперкупата на България поставя началото на новият волейболен сезон при мъжете. Матчът между шампиона Добруджа и носителят на Купа България Нефтохимик ще предшества първият кръг от първенството. Суперсблъсъкът е насрочен за 15 октомври на неутрален терен. Срещите от първият кръг от редовният сезон пък са на 18 и 19 октомври. Датите ще се определят в зависимост от желанието на домакините. Тегленият вчера жреби определи още на старта да има интересни сблъсъци. В един от тях Добруджа ще започне защитата на титлата си с гостуване на Марек Юнион Ивкони. ЦСКА пък посреща носителят на Купа България Нефтохимик 2010. Отборът на Арда започва сезон 2016-2017 с 2 гостувания. За първата си среща кърджалици ще пътуват до Разлог, където ще се справят срещу местният Пирин. Второто гостуване е на миньор Перник. Първото домакинство ще бъде в трети кръг срещу шампиона Добруджа. Ни бяхме в доста сериозно затруднение като отбор, защото доста състезатели ни се да играят в друго отбори. Но Арда си марка, Арда си име и привлякохме отново бивши наши състезатели и състезатели, които искат да търсят своето развитие, млади състезатели от други отбори. В момента сме комплектовани и сега ни предстои даже в началото на октомври месец. Участие в един турнир в град Варна, където ще видим вече новото лице на Арда Кърджали.
Сред тези, които напуснаха отбора на Арда през лятото, е диагонал номер 1 на България за сезон 2015-2016 Спас Байрев. Разпределителят Делчо Раев също напусна тима. На негово място е привлечен Николай Озунов. Сред новите попълнения са центъра Илиян Георгиев и Кристиян Пенчев, който се завръща в Арда. Имаме състезатели, които подмениха старите състезатели и сега ще гоним отново добро представяне на предстоящата първенство на Суперлига. През миналият сезон Арда завърши на 6-то място. През тази година в шампионата ще участват 12 тима. Новите в елита са Черноморе и Славия. Така се разделяме до понеделник. Желаем ви хубави празнични дни с програмата на ITV.